По традиция химнът на Русенски университет чуваме на всички празници в съкратения му вариант. Той се е превърнал в част от идентичността на висшето училище, коментира по време на своето слово ректорът професор Белоев. Той допълни, че химнът се изпълнява както на тържества в града и страната, така и в чужбина. В знак на дълбокото си уважение и признателност и от името на академичната общност, професор Белоев удостои Андрей Дреников с кристалния знак на Русенски университет. Композиторът поздрави цялото ръководство и присъстващите гости с няколко свои изпълнения, с които разчупи строгия дух на академичния ритуал. Пред нашата камера Андрей Дреников изрази искреното си възхищение и гордост от получения кристален знак. Изключително съм щастлив. Първо, защото този химн преди 10 години го написах с много любов. С много любов и усещането ми беше, че той ще остане, така се и получи. Защото няма смисъл да напишеш една песен, която да се изпълни един-два пъти и да се забрави. На тържеството ректорът професор Христо Белоев връчи дипломите за научни степени и академични длъжности на 44-ма нови доктори, 2-ма доктори на науките, 22-ма доценти и 7 професори. Един от тях е Теодор Кючуков. Опитвам се да така приведа в действие част от идеите, които съм поставил в дисертацията. Една от тях е така наречената автомобилна светлина скулптура, която доби известна популярност в интернет пространството. И аз съм също автор на тази концепция. В бъдещ план, освен да предава личния си опит на студентите си, доктор Кючуков ще продължи да реализира авторските си проекти.